2,60-2,70 беше, той беше съвсем лек, диагонал е така и опашката му беше на 10 см. Опашката се показа с края на това, обаче не беше точно към главата, на гърба Иво беше. Колко беше дълбоко там? То няма значение къде е закачен, аз ти казвам. 2,60-2,70 беше дълбоко. Там където ри. И беше изправен почти вертикално рибата. Не знам дали главата му е била на самото дъно. Правеше такова. Правеше мърсотия, буклуци. Да. Така че ако това е някакъв критерий, поне 2,50 е дълъг. Беше огромна риба, но нямахме късмет. Се запишеме в историята. Генерали на тролинг, не само на клюнка. Емоциите са важни, защото ако вадиме всека риба, няма и да ни е интересно. Това е все едно всека жена да ти бутне. Коя си харесваш. Лошото е, че Наоми Кембъл не идва всеки ден. Но няма по-голяма реклама обаче за Нилс. Единствената ни утеха. Явно си ловят тия воблери, защото воблера първо, че не е мръднал, тройките морски не мръднали, халките не мръднали, рибата огромна, на троли му дадох мостра още докато си пусне въдицата в една риба, на светло му удари сом, 1,5 метра слус му остави с пускането, после в една 3 минути след това една бела към 5 кила. Ние сме с 3 Нилса в момента на 3 различни дълбочини. Само единият на средната пръчка е дребен, защото е малко по-дълбок. Другите два са около 2,50 и 3 метра газът. И минаваме над самото дъно. Значи сома е атакувал и подминал е воблера и се е фанал отгоре на гърба. Така, това, което видях. Дано е излезнало нещо в подводната снимка, макар че в тази матилка не ми се верва. Първия път, като бутна камерата и отдолу. Мислиш, че е излезнало? Колко далече беше до рибата? Да, видимостта е 20 см. Боже. Ръката ме боли, вената ми излезна. Кеф. Нищо да. Не сме се отчаяли. Къде е текло, пак ще тече. 6 години минаха в забвение и клетвите на Кръстев и на... Върхар, за тебе си стих. Нема да лъжеш хората така и нема да се правиш на разбирач за всичко. Ти си джигит. Сега нема да ропташ, че ти метат на шамандурите. Нека фанат и те некоя риба, нищо, че е забрана. За тебе ще е 2-3 риби по-малко за до година. Майката ми разгони цяла зима да те гледам как си ходиш на риба. Аз не знам, ако бех на жена ти, щех да те изхвърлим от къщи. Нема да те ямли, само нерви ми образуваш. Айде, откачи се. Да ти еба майката. Спирам, че... Това тръгна пак резко. Това не беше бела. Спирам, момчета. Не кълвена Ивайло в град, ама ние ги ловиме. Нилс Мастърс за вас с репортажа. М83.